Госпожо, как се казвате? Дешелева Виня. Откъде сте? Такато от Чивлева, още особо няма. Добре. Как бяхте преди да дойдете тук, здравословно? Много зле бях. Какво не можеш взеш? Да вървя, краката ми се изприщиха и тъй отдолу, да. От ногтите, да. Ногтите там. И много зле бях. Тук ме влеше коляното. Много. Да. Ходих на лекар, биха ми инжекции две, по 11 лева. Така. И очите ми нищо не видяха. Само сега не чувствам. Сега, аз ви прегледах. Да. Дадох ви билки. Да. Какво стана? Ами, добре съм, пия си ги, спазвам. Каква е разликата? Има разлика. По-съм добре. Как се случите? И с очите съм по-добре и то на очите ми се свърши, искам да се взема още един. Виждате ли с очите сега? Ами, по-виждам. По-виждам. Не се е загубило пердето, ама по-виждам. Аз не мога да виждам телевизор, не мога нищо да такова си. Как са краката си? Краката ми вървят сега. По-добре. По-добре. Олекнали? Да. Добре. Значи общо взето сте по-добре? Да. Добре, благодаря ви.